това, което се случва в света. И от тази гледна точка, ако мога да се върна отново към дневния ред за устойчиво развитие, мисля, че това е един исторически дневен ред, един исторически процес, в който Организацията на Обединените нации, в който много активно участваше, разбира се, ЮНЕСКО, казвам Организация на Обединените нации в широк смисъл, цялата система на ООН, беше лидер на един исторически процес. Всъщност за първи път международната общност се обедини в даване на отговори, търсене решение на глобални въпроси, на глобални предизвикателства и на новите заплахи, които не познават граници. Унищожаването на биоразнообразието не познава географски граници, също така и климатичните промени. И за това беше категорично мнението, че само колективни усилия на целите общества могат да дадат такива отговори. Може би ключовата дума, когато говорим за тези отговори, това е партньорството, това е по какъв начин правителствата си партнират с частния сектор, с гражданското общество, с академичните среди, които, за да могат да се осъществи тази глобална, трансформираща, както ние казваме, универсална програма, която се отнася до хората и до планетата. На практика, говоря за ЮНЕСКО, разбира се, тъй като бях много тясно свързана с изработването на тази програма, ЮНЕСКО има отношение към 9 от 17-те цели на устойчивото развитие и ние успяхме да мобилизираме един много голям ресурс, много правителства, много експерти, за да могат те да се обединят около идеята и за значението на образованието, и за значението на науката, за значението на новите технологии, за значението на културата, за устойчивото развитие, тъй като без, бих казала, това основно значение, този принос на така наречената мека сила на Организацията на Обединените нации, ние бихме могли да постигнем трайно решение на тези проблеми. И разбира се, ролята на многостранната дипломация, тъй като и двата процеса на изработване на дневния ред за устойчиво развитие и изработването на договор от Париж за климатичните промени изискваха изключително големи усилия от страна на многостранната дипломация. Искам да подчертая, че на света, разбира се, му е нужен много по-голям диалог, много по-голяма дипломация, много по-големи усилия и партньорства. Това е отговора, единствения, който може да бъде тази голяма платформа, която да доведе до осъществяване на тези реформи. Разбира се, един от за нас, може би най-важният въпрос, това е въпроса на образование, наука и култура. И когато казвам като предизвикателство, не става дума само за това, че няма държава в света, която в днешния момент да не е поставила образованието в основата на своето бъдещо развитие. Няма държава в света, която да ни поглежда по нов начин на това, по какъв начин младото поколение добива своите знания, тъй като в днешно време не става дума за информация. Информация има навсякъде около нас. Често пъти аз се срещам с стотици учители, преподаватели, министри на образование, експерти. Въпросът не е в това само да се даде достъп до информация, въпросът е в това също в какви ценности се възпитават младите хора днес. И всъщност това беше и новата идея, която ЮНЕСКО лансира в рамките на този процес за устойчиво развитие, образование за глобално гражданство. Това звучи като че ли някакси абстрактно, но в един такъв глобален свят ние трябва да създаваме глобални граждани. Граждани, които имат отговорности, разбира се, пред своите общности, локални, местни, но заедно с това да имат съзнанието, да имат критичното мислене и да имат съзнанието за тези проблеми, тези общи глобални проблеми, които са пред всички нас. Въпросът с културата също така стои, по мое мнение, по много по-различен начин, отколкото до сега. От една страна, когато говорим за култура, имаме предвид, разбира се, не просто изкуството, но изкуството е там, имаме предвид и културното наследство, материално, нематериално. Имаме предвид всичко, което културата
креативността, творчеството дава за развитие на обществата, включително и за развитието на науката, на новите технологии, създаване на нови индустрии. Ние сме убедени в ЮНЕСКО на основата на много дебати, дискусии, изследвания, които сме правили, че се заражда нещо ново, зараждат се нови творчески индустрии, творческа икономика, която също може да създаде до нови работни места, но която също така е в основата и на една би казала, добре възприета социална справедливост. Заедно с това, особено когато виждаме нарастваща ксенофобия, нетолерантност в света, мисля, че